така, здравейте, след като шарих из половина Европа, последните 2 седмици бях къде ли не, време да се завърна към задълженията си, към моята кръгла форма, именно да потичам малко, макар да не помня някога тичането да ме докарва във върхова форма килограми, но поне нещо, без което не мога. Но междувременно тръгвам от една площадка, която е съвсем до нашия блок и която ще стане много важна след 3 седмици, защото тук на това място ще се проведе турнир по петанка и момчил прави отбор за нашето семейство. Ние ще се състезаваме петанка, не съм играла, но да видим. Това, което ми прави впечатление е, че Аре буквално се е набушила с вода много отдавна. Тази река не е била чак толкова високо, с високо ниво. И по тази пътека още поне 2 км по тази крайречна алея ще тичам до следващия мост. Дайте да спуснем малко алеята, лодките, моторите. Тук между другото са летните къщи на абевилоджи. Покрай реката доста има. Да, както се вижда, ето го моста, не съм се отдалечила особено много от него, но е невъзможно. Пак, това са ми от любимите цветя, как е възможно толкова много красота в цвят върху камънака. Явно е възможно. Природата може много неща. Добре, моста, за който говоря, е доста надалече, значи все пак от време на време и тичам. Продължавам. Така, спирам за кратичко, защото се намирам на едно много хубаво място покрай реката, на което си правим барбекюта, както е видно. Така място наистина. Още един пореден мост. Отзад е пречиствателната станция на Арето. Много интересно какво ли пише на тия пехки. Арето, ако не друго, си е върнала цвета. Може и по-бистра да изглежда, но и това хич не е за... Да, в смисъл и тази цвят е добър. Така, какво да ви показвам, мостове като мостове. Приближавам се и към третия. Айде още малко да включа край речната алея. Отново, но това вече не са вили, това са си къщи на хората, които живеят покрай реката. Да, сега си сети даже за какво включих. След маничко ще ви обясня покрай къде ще минем. Само да кажа, добре, все пак съм направила 2 км сред чеки и закачки. Спирам тук. Единствената цел е да ви покажа тази сграда от среща, която всъщност е местната пивоварна. Казва се Фелезенау. Бирата им хич не е лоша. Имат една и по-подобна бира, която също си заслужава, както и съвсем собствени рецепти бири. Тук на място, също в пивоварната, има импровизирано ресторанче, в което човек може да седне и да пие бира, след което да се спусне долу покрай брега на реката и да направи едно плуване, което лятото е задължителна част от живота на местните. Всъщност, да, вече съм на мястото, което искам да ви покажа. Така както си тече човек по алеята. Ако реши да подмине един голям завой, който от тук не може да се види заради дърветата, голям завой на реката, има опцията да се шмугне. А тук всъщност е един тунел. И този тунел, да го изтичам. Тичала съм го и вечер. Всъщност то разлика няма дали е вечер или денем, защото в тунела е тъмно, а светлината, която е от лампите му. И така, вижда се вече светлина в края на тунела. Мисля, че около 200 метра. Веднъж го бях засичала. И всъщност излизам отново на реката. Тук спирам съвсем за кратко да ви покажа крушунските водопади. Местните крушунски водопади на Бремгартен. Защото съм Бремгартен.
Накратко ще промня съм тук. Ферито, за което ви говорех. Ето го и корабчето. Ето, так, по въженцето. И всъщност се излиза ето тук, долу. Когато човек иска да прекоси, защото мисля, че следващия мост на Арето е чак в града, което е след един завой разстояние, ама доста голямо. Няма завой. Тръгвам нагоре и трябва да се озова на едно високо поле, след което да вляза в гората. Спирам за момент и да ви кажа, не знам дали спирам повече, защото искам да снимам или защото искам да си поема дъх. Зора, голям. Но така не че искам да кажа и да покажа, че всъщност някаките са едни много малки улички, далеч от всякакъв шум и възможно най-близо до гората и птичите песни. Ой, здравей! О, Рая! Какво поеш ти? Нага си сладка. Да. А ти кой си? О, здравей, злата! Нага си сладък. Един белушко. Жълтушко. И така, ето е въпросната пътека. Всеки уважаващ себе си бегач би е изкатерил бегом. Но аз съм само уважаваща себе си. Бегач ме е трудно да се назова, поради което ще пушкам, катерейки пътеката, вървей. И така, този баир го оставям с гърба си. Добре, съвсем близко съм до баира. Само ей така, ей тия скромни 20 на метра да изтичам. Последното, което мога да кажа е, че тичам. Първо не ме стича, второ малко типични швейцарски гледки. Здравейте! Теленца. Да. Ето го въпросното поле. Да тук прогнозата за обилни дъждове грам се сбъдна, но облаци има. Така че тичам някакси нещо да ме завали здраво. И така, това може би последното включване преди да се прибера. Вече съм на завет в любимата ми гора. Вероятно ще ми се приближава. Пред мен са два пътя и защо нямам никакво съмнение, че ще избера левия, защото искам да се прибирам и искам да не ме плющи здраво при това дъжда. Да не ме плющи. И така, сред шеги и закачки и много спирания и река, поле, гори, кравички, какво ли не още, аз приключих бягането за днес. Така и завършвам с това. Не е случайно днеска съм с един от екипите на Манчестър Сити. Ама никак не е случайно. Днес се навършват 130 години от основаването на футболен клуб Манчестър Сити. Единственото, което мога да кажа е, че съм супер щастлива, че успях, попаднах в тази общност от светлосини съмишленици, намерих приятели, приятелска среда, честит рожден ден, Ман Сити, 130 години и честити 47 години от моя първи вик или крясък на тази земя. Дали е съвпадение случайно или няма случайни съвпадения, че и Ман Сити и аз празнуваме рожден ден на най-съща дата, изобщо не се замислям, просто ми е хубаво.